Поредно лятно забавление очаква жителите и гостите на град Стралджа. На 19 юли южният парк в града отново ще се превърне в притегателен център за всички, които харесват хубавата музика и качественият хумор. Кулминацията на вечерта ще бъде концертът на хитовата българска група D2, които ще изпълнят любими песни на цяло едно поколение. Да, за втори път в рамките на един месец правим такъв тип лятно събитие. Това го обещахме на жителите на град Стралджа. Преди месец се получи много сполучливо, само че беше с фолклорна тематика. Сега българска поп и рок музика ще звучи в парка в Стралджа. Определено ние като организатори, заедно с НПО, заедно с Теб Стралджа, обещаваме много хубави мигове. Ще има и много хумор и разбира се, знам какво ще очакват всички. Вече обявената група D2, едни от най-добрите български изпълнители на българска музика. Преди тях обаче ще подгреем с една ямболска група Twin Peaks, които ще ни направят така свидетели на нещо много красиво, изцяло българска музика. Това е тематиката, която сме определили. Ще ни гостува и може би най-добрият имитатор в България, Звезделин Минков, който ще пресъздаде образите на незабравими български актьори, Георги Парцалев, Калянчев, Георги Парцаля, вече го каза, Тодор Колев и така. Доста ще бъде интересно, ще бъде забавно. Обособили сме 3 импровизирани бара, в които всеки, който дойде, може да се наслади на музиката, пиейки своето любимо питие тук в Южния парк в Стралджа. Ще има търговска алея, в които търговци ни обещават доста интересни неща. Примерно ще има тениски, които ще увековечат, така да се каже, това лято в Стралджа. Един от търговците ще предлага. Ще има вкусни лакомства за децата. От НПО Стралджа, заедно с Теб Стралджа, са подготвили изненади за най-малките. Ще има изненади и за първите най-нетърпеливи дами. Ще има обособен фотокът, в който всеки, който иска да се почувства звезда, ще може да се направи своята снимка със собствено устройство. Ще има обособена зона за хора, които искат да дойдат да се вземат своите плачета и да седнат тук на земята. Ще има и маси, ще има пейки, така че ще бъде удобно, ще бъде интересно и остава това да очакваме тези наши гости, за да покажем отново, че Стралджа е центъра на, айде да го кажем, югоизточна България, на купона в това лято. Организаторите от община Стралджа и НПО заедно с Теб обещават и много други изненади, а за най-малките гости на концерта ще има изобилие от подаръци, специално обособения за тях кът. Какви са изненадите, които са подготвили организаторите за децата за концерта в събота? За най-малките ще има обособен кът, където сме приготвили специално за това щамповане тениски, върху които с текстилни бои и маркери те ще могат да развият своето въображение, да доукрасят, а за дамите, които първи дойдат след най-нетърпеливите, ще има подарък гривнички. Стартът на съботните забавления в Стралджа ще бъде даден в 20 часа, а организаторите обещават, че това няма да бъде последната лятна изненада за жителите на града.